Здравейте, приятели! Днес с вас отново Лариса Василева и темата за вегани и вегетарианци. Приятели, ако сте веган или вегетарианец, вие постоянно изпитвате нужда от допълнителни витамини и минерали. Не ми вярвате? Мислите, че като едете много плодове и зеленчуци, получавате всичко необходимо? За съжаление, приятели, такива витамини, като витамини от група Б или желязо, изобщо не се намират в плодове и зеленчуци в адекватни количества, приятели. Не, днес няма да ви призовавам да започнете да ядете задължително месо и особено карантия. Аз искам да ви кажа, че за вас сибирско здраве има прекрасни предложения. Добре, вие не желаете да употребявате животински продукти. Прекрасно, но този недостиг, този дефицит, който може да доведе до някои неприятни заболявания, може да бъде възпълнен и трябва да бъде възпълнен. Първо, витамини и минерали за ежедневна употреба. Какво предлага Сибирско здраве? На първо място мегавитамини. Това е комплекс от 13 витамини и 8 минерали. Ще спомена и метилфолат. Това е активна форма на фолиева киселина, която не изисква допълнителни трансформации в тялото и предотвратява анемии. А за жени-вегетарианки е просто необходим продукт. Също така имаме железен хилат с максимална бионаличност и усвояемост. Комплекса Bone Vegan за здрави кости и здрави стави с органичен силици, с хилатна форма на калци и растителен витамин D. Не витамин D3, витамин D2, защото много от веганите казват, не, ние не можем да приемаме витамин D3, той е животински. И особено за дамите, комплекс за здрава коса и ногти, куп коса и ногти. На второ място, това, от което вие определено изпитвате по-голяма нужда от всички останали хора, това са омега-3 мастни киселини. И вие ще кажете ми как, ма ние сме вегани и няма как да едем какъвто и да било животински продукт. Не, ние предлагаме напълно веганска омега-3. Те са синтезирани от микроводорасли. Тези омеги с повишено съдържание на ДХА, критични за нормалното функциониране на невроните, зрителните и зародишните клетки. Пробиотици. И двата вида пробиотици, които предлага Siberian Wellness и LBFit и MedBFit, са подходящи не само за вегетарианци, но и за чисти вегани, защото оптимален баланс на чревната микрофлора, здрава лигавица и имунитет са в основата на прекрасно здраве и добър живот. Антиоксиданти, които ни трябват също всеки ден. Комплекс H-терапи, антиоксидант с ресвератрол, ликопен, селен, алфа-липоевия киселина и други антиоксиданти прекрасно ще защити вашите клетки. Имаме комплекси за здрави вени, укрепване на капиляри, с диосмин рутин под формата на таблетки и сашета. Имаме и веган протеини с вкус на ядки и шоколад, приятели. Сорбенти. Да прочистим червата, прочистващи, чревни сорбенти, пиксас и нулин, разнообразие от билкови чаеве и при това фиточаевите ни са лечебни. Изумителен продукт за отделителната ни система. Това е демоноза в саше. Освен това е много вкусен продукт. И на последно място, десето, ще спомена антистрес комплекс за добър сън, за психо-емоционален баланс. Това е стрес релайф. Ние предлагаме толкова широка гама продукти, приятели, че да бъдете веган и вегетарианец, няма как да навреди на вашето здраве, а обратно ще помогне да запазите прекрасната си форма и да следвате своя вегетариански начин на живот. С вас беше Лариса Василева. Останете здрави, приятели!